Обичаме още малко време. Аз съм вече в 38-ма гестационна седмица. Предполагам се сещате, че вече съм в майчинство и тези епизоди са заснети малко предварително, но тази рубрика остава единствената така по-актуална. И като казвам по-актуална, ако гледате този епизод на 14 май, то за мен в момента е 5 май. И 5 май, празника на акушерките, да са живи и здрави всички акушерки, но да не се отплесвам. Бебето е добре. 38-ма гестационна седмица, плацентата вече е в трета степен на старост или зрялост, или както и да се нарича. Околоплодните води започват да намаляват, на бебето започва да му става тясно, а на мен започва още повече да ми писва да бъда бременна. И така, не ме е страх от раждането. Имам изключителното вълнение обаче да си мисля само единствено за това. Според лекаря ми този път раждането би трябвало да започне преди термин. Така ги вижда той нещата. Аз лично се надявам това да е така и да избегнем всякакви индукции, всякакви лекарски намеси. Моето желание е да се случи по най-естествения начин, по който може едно раждане да се случи. Разбира се, в болница. Казват, че ако първо раждане е било 11-12 часа, както беше при мен, то второто трябва да е 5-6. Защо? Защото при първото раждане скъсяването на шийката и разкритието се случват едно след друго, докато при второто раждане този процес се случва, тези два процеса се случват едновременно и реално, ако всичко е наред и няма някакви проблеми, то раждането се скъсява наполовина. Така че на това се надявам и нямам търпение вече да се започва, че да се свършва, че да си гушкам бебето. И като казвам гушкам бебето, предполагам си личи, въпреки че не е много, че съм на балкона. Реших да си опитомя балкона, за да може в летните топли часове да сме си тук на въздух, където има едно прекрасно липово дърво, което прави огромна сянка и дава много-много кислород. И бебето да си спи тук, докато аз си чета книжка. Това е моят план. Сега какво ще се случи, един Бог знае. Но какво още? Да, с подредбата на балкона се разсейвам, защото мисля само единствено за раждането. И с какво още се разсейвам? Бенджамин беше това. Разсейвам се с организацията на рождения ден на голямата ми дъщеря, който е на 12 май. Ще имаме общо 3 партита. И аз хубаво ги организирам, но не знам дали ще мога да присъствам на тях и наистина ще ми е много-много мъчно, ако не мога да съм с нея в този ден. Вече съм и купила подарък. Това, което не съм купила, е подарък от бебето за Ая. Чувала съм, че е хубаво бебето, когато дойде да подари подарък на голямото дете. Все още не съм решила какъв да е този подарък и може би това ще реша след като приключа с това видео. Но да, за момента това е. Остават 2 предавания до края на предаването. Със сигурност трябва да съм родила, защото терминът ми е 16 май. И ако гледате последните 2 епизода, надявам се времето в дневникът на една бременна да ми стигне, да ви разкажа какво се е случило по време на раждането, защото в момента просто нямам никаква идея. Това е толкова. Айде, гледайте последните 2 епизода, само това ще кажа.